Ја да видим од попот да земеме ги венчаје. Ајде, опче, венчај младото семејство. Во име Отца и Сина и Святога Духа, днес ќе соберете 200 цела света. Скъпи гости, добре дошли, тези, които присъствате, ние да бъдем. Желая ви от Бог добро, от населен род, от Галанци за Бог, а тук за Мекина Светица, да се дочи, да се важи, да се дочи, да се дочи, да се лъска, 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 и Бог да ви постои. Thank you.
Thank you.